Здравей! Здрасти! Днес ще правим едно гренажче на Subaru. Първо му източваме водичките, че и помпа ще сменяваме водна. Преди си хората прописа, културно. Случваш. Какъв мотор е Subaru-то? Двойка атмосферен, бензинов. Автоматик. Да. Тък му на време. Тече помпичката. Да. А малко корози. Да, и тук има разни други нормални гадости, флуиди и всекакви. Сега ще го смениме, че човек ще пътува по чужбини нагоре-надолу и да не стане беля някъде, че тия мотори са толкова капризни. Всеки мотор е капризен, като не му смениш гренажи и като се скъса, става капризен. Това е положението. Въпросът е да не ти се скъса от някоя друга държава, че там и скембър да си го направят. Трябва да свалиме. Ето мърков ще трябва да свалиме, за да извадиме двете дифузиорчета с перките, за да може да ми се открие, вика, и като ми се открие, и като почне едно разглобяване. Едно на нула. Поне малко по-новичко и се развива всичко, защото се скъсват тия в радиаторчето кофе. Не, че не мога се. Си усложняваш малко работата. Терен за работа. Значи не мога да бъркаш. Първото капаче. Така не трябва да стегат. Значи, превъртили вътре в капака, става беля. Некой ги е претегал, защо го правят тия работи? Няма се развие. Зор. Да стегне, да се... Какво става, работи ли? Ето, гостоварството работи перфектно, ново ангренажче, готово е извърти още 80 хиляди мили. Това е. Колата е готова, сглобена, запалена, остана само да качим долната кора под мотора и всичко е направено. Готово е да пътува за чужбина. Това е идеята на клиента, че иска да пътува и да има спокойно. Това е от нас. Искате и вие, заповядайте при нас. По-старото Форест. А това по-новото Форест. Виж? Ето на куч. Въпросния е спукан, като надуе налягане, е тук отдолу има като цепка и почва да пръска надолу. Еми нов. Вече го видял на време, искаше да пътува с нея. Нещо се ткае, искаше да пътува. Това са на един и същи клиент с двете коли.
Вика, тая ще оставам да ви изпълняваш и обслужваш, аз ще пътувам с тази. Тръна става да пътува, обаче и тя издънка, маркуча, дупките. От 2 стола на земята. Ага, така става.